Уважаеми родители, получаваме много въпроси относно поддръжката на раниците. Възможно ли е раницата да се пере в пералня, на каква температура, с какъв препарат, дали да се пере, суши и така нататък. Ето защо подготвихме списък с основни правила за поддръжка, съхранение и удължаване на живота на вашите раници. Препоръчваме ви да почиствате раницата с сапунена вода, кърпа или четка. След това оставете водата да се отседи и изсушете бавно на въздух, а не в сушилня. Не препоръчваме да перете раницата в пералня. Това е така, защото ако нещо се случи с декоративните елементи, светлоотразителите или конструкцията по време на пране, повредата няма да бъде покрита от гаранцията. След като изсъхне, можете да третирате отново раницата с импрегниращ спрей. Това ще удължи нейния живот и водоустойчивост. Определено не перете НССР-ите. Те са подсилени с хартиена подложка. Прането им в пералня ще ги деформира и ще ги направи неизползваеми. Затова отново препоръчваме сапунена вода и гъба. Съхранявайте раницата на сухо и тъмно място, далеч от пряка слънчева светлина, когато децата ви не я използват. Това ще предотврати евентуално избледняване на цвета. Като производител не можем да препоръчаме ползването на перална машина. Въпреки това знаем, че много майки перат раниците си. Ако изберете тази опция, сложете ги в пералнята на възможно най-ниската скорост и температура, на най-щадящата програма, без центрофуга. И раницата ще оцелее. Освен това, от раницата трябва да се извади алуминиевата рамка, която се намира в задната част на гърба, както и всичко останало. Препоръчваме раницата да се постави в защитна торбичка за пране на програма за деликатно пране. Нека го направим както трябва. Повече на www.topgal.bg.